Лечебният канабис замества замеделските култури за фермерите, изпитващи недостиг на средства в Австралия. Разрастващата се индустрия може да предложи облегчение на местните предприятия. Метек Фарма са една от компаниите пионери в тази сфера. Те са създали и една от най-големите ферми за растението в страната. Собственикът на високотехнологичната организация Брат Галарт е бил производител на цитрусови плодове само до преди 6 месеца. Сега той има възможност да създава продукт, използващ се за лечение на всякакви заболявания. Галарт използва специални съставки, които подхранват почвата и елиминират потенциалните болести. Беше дълго пътуване, за да стигнем до този момент, но сега е вълнуващо. Сваляме продукта в чистите помещения, където го подготвяме да бъде опакован, за да се изпрати към аптеките. В региона има само 3 хектара канабис за медицински цели, но планът е те да се увеличат до 10 през следващата година. Производителите трябва да могат да отговорят на нарастващото търсене. Тази нова възможност осигурява и повече работни места. Въпреки, че Австралия има най-бързо развиващия се пазар на канабис за медицински цели в света, около 80% от консумираното количество продукт в страната се внася.